Градче по залез, глас зад кадър. Времето понякога събира две души, но съдбата може да ги раздели за миг. Алекс и Александра вървят заедно, смеят се, държат се за ръце. Александра се сбогува с Алекс пред дома си. Започва силен дъжд. Алекс кара по тъмен път, мълния удря колата, светлина, тишина. Алекс отваря очи. Лекарят му казва, че е оцелял по чудо. Той докосва гърдите си. Чувствам нещо странно. Все едно тялото ми е различно. Хората около него устаряват. Той не. Стои пред огледалото, без бръчки, без промяна. Глас зад кадър. Годините минаваха, но не и за Алекс. В уютно кафене влиза красиво момиче, Мира. Тя удивително прилича на Александра. Разлива кафе, Алекс й помага. Погледите им се срещат. Разходки, разговори, смях. Мира. Имам чувството, че те познавам отдавна. Алекс се усмихва, но вътрешно е неспокоен. Мира го кани у дома. На стената снимка на Александра. Алекс замръзва. Мира. Това е майка ми. Почина преди години. Алекс разкрива всичко. Любовта си към Александра. Инцидента и факта, че не остарява. Мира плаче, но не от страх. Може би съдбата те е върнала, за да завършиш историята. И двамата държат ръцете си. Глас зад кадър. Любовта не изчезва. Тя просто намира нов път.